Здравейте, аз съм Теодор Влог и този шорт го качвам поради причината, че нашето видео с Баба Звездара стана твърде известно. 67 лайка, 4 коментара и всякакви такива. Виждате още 1, 2, 3. Извинявам се. Виждате 1, 2, 3, 6 нови клипчета, които тези клипчета се наричат шортове, както знаете. Това има ги и на пълни видеа, които са ето тези тук, които има да гледане. Има и цяла компилация с трети епизод. Да не забравяме, очаквайте скоро е сезон 2 на Баба Звездара. Който ви кажа един жокер, Баба Звездара не е сама вече. И да, само да ви кажа, например ще отворим ето това клипче. Виждате тук да пише точно до сезон 1, аз дружа с Везума, едно точка. Това е наименование, което това наименование показва коя част от тази част на епизод е. Като отидем нагоре, виждате, че пише отново част 2, но 2.1. 2. Защото това не може да се забере цялото видео, защото е по-дълго, отколкото изискванията на YouTube, които искат един шорт да е дълъг 1 минутка, което е наистина гадно. И да, другото може да ви покажа пример с 4 части. Ето едната, първата 1 точка, 2 точка, 3 точка, 4 точка и да. Защо? Защото че се мисля точно наименование, хората да не се объркват и да може да се гледате по части. Така видях, че също така YouTube Shorts е златото, защото първият епизод е най-известен и тези са 100 пъти по-малко, мога да кажа. И за това, да, приятно гледане, но единствената разлика е, че го гледате тези видеа с тъмбнейла и дори цялата компилация може да се пуснете, че едно се извинявам. Може да си пуснете и дори цялата компилация, да я гледате наведнъж, но ако ви е по-удобно да скролвате с пръст, може да отидете в Shorts или директно като влезете в канала, ще ви посрещнат ето тези всичките видеа. Добре, приятно гледане!